Натка Панайотова е на 65 години. Родена е в село Смочево, но е живяла в Дупница. Там е работила като началник склад в обувен завод. От 3 години е в красивото селце, за да се грижи за баща си. Има 2 сина, които живеят в Англия и в Испания. Обожава да готви и го прави всеки ден. Майсторка е на десертите. Обича да ходи на разходка до манастира Свети Никола и паракли с Света Троица. С удоволствие чете книги, слуша народни песни и във всеки миг е готова да затанцува. Леля Натка смята, че хората не трябва да падат духом, независимо какво им е поднесла съдбата, и наистина показа на екипа ни най-ведрият и жизнерадостен човек, когато някога сме виждали. Смочево, Смочево, нема като теб. Смочево, Смочево, умирам за теб. Я да пробваме и да видим сега нашето смочевско винце. Може да е рано, но не е грешно. Много е благо и пивко. Добро утро! В навечерието на най-големия християнски празник ние гостуваме на жителите на рилското село Смочево. И тук вече тече подготовката за трапезата. Нашарени са яйцата, замесени са козунаците, остана само най-важното – пълненото ягне. Така му казвате тук по вашия край. Да, по нашия край. Всичко това обилно полято с вино и с настроение от многото местни песни. Ами как ще го направим ягнето? Пълнено на чеверме, каква е традицията? Значи ние почти във всяка къща в селото се прави пълнено агне. С дреболийките, с лапа, ориз, подправките. Приготвя се, пълни се. А вегетарианците как празнуват? Немаме ние вегетарианци. Зашиваме го, слагаме го в пещта сега и на сутринта се изяжда. Вади се, слага се на трапезата, събира се на обяд цялото домочадие, а и гости. Всички близки. Хапване, пиене, веселба. Към 5 часа всичко се изнася на центъра или на Мегдана, както го казват. Песни, музика, веселба. Сега всичко сме си приготвили. Да, очевидно. И? Почваме олиото, запръжваме дроба, оризда, лапада, кромида. Събираме всичко в един съд. Слагаме подправките. Айде в ягнето. Само това? Тя е лесна работа, изглежда. Чисто си е лесна. Чисто си е лесна. Колко трябва да е голямо агънцето? Ние сме, моята роднина са около 20 неколко човека и събираме голем. Около 30 неколко килограма, за да може да ни стигне. Да, иначе гладни. Иначе не може. Така, сега да нарежеме лука. Много в това време може да сложиме да се запържи първо от дроба. Олиото не трябва ли? Олиото? За това да станат нещата. Даже и масълце. Да, хубаво е. Домашно масълце, нали? Така. И сега какво? Това са поне 30-40 стръкчета пресен лук. Всичко това го нарязваме, за да започнем с запържването, но както казахме, първо на дроба. Всъщност ти, за да не става объркване, на какво казваш дроб? Така, червата, сърцето, друго какво бъбрече, имаше тук? Далаче и шкембето, измито, очистено и обварени, нарезани. Като казваш обварени... Значи измиваме ги, обръщаме червата. Измиваме ги, обръщаме ги, пак ги измиваме, слагаме да се обиварват. А шкембето го слагаме в топла вода и го изстругваме там вътрешността, която и то виж колко става беличко. Да. Черният дроб какво се прави? Черният дроб, ето го. След това си се запържва и за мезенца. Той не се слага в дроб сърната. Не се слага, не. И да ти кажа още един въпрос, който със сигурност е важен, относно пещта. Колко време трябва да гори? Значи ние у дома имаме пеш, събираме 3 агънца. Така, вечерта към 8:30-9 слагаме агнетата и сутринта изваждаме. А колко време преди това гори? Има значение. Значи, като гори пещта, трябва да побелее, да стане бели тухлите. Значи може и 2 часа да гориш, може и 3. Зависи, тухлите трябва да станат бели, да побелее и тогава ние казваме, ето, пещта е огорена. Да. И може вече да слагаме. Добре, това е важно, защото знаеш вече навсякъде се продават пещи и хората са си инсталирали, който има дворче. Така.
Сега взимаме малко солчица, за да се овкуси дроба. Ай, сега и лукчето. Така. Трябва да го запържиме неко повече, за да не бие на суров. Трябва да се запържи. Давай сега да сложиме и лападеца малко Лападеца? малко да се запържи леко и Защо ли го наричат така? Не знам, това ни е от нашите баби. Ти като каза баби, Казвам, дали има промяна в празнуването на Велик ден? значи промяната е С това, годините. че на времето, като деца, постехме. Кога? Преди Преди Великден Да. постиме 40 дни Така. и вечерта срещу вече Великден отивахме на черква. В 10 часа 11 черквата, в 12 часа като до един там, докато свърши черквата и всичките излизаме с свещи, обикаляме черквата. И на нас ни беше най-приятно да бързаме да си отидеме, за да си хапнеме великденски сладки. На децата... Те и сладки ли не ви даваха по време Не, на поста? пости Ето, много нищо, жестоко. само олио, нищо. как се Даже и оцелява? олио, мани. А? И даже като се почваше да се пости, и олио не слагаха в яденето. Така. Добре. Сега още малко, само да промени цвета лападица и слагаме... Тук може да му сложиме сега Кое? солчица, още малко, джоджана. О, с Джоджан готвим. Да, ама друг път имаме пресен, сега по-високо сме тук и не можахме да... Пък и Велик ден е така, по-рано от други по-рано години. сравнени с други години. 2-3 чайни лъжички, добре ли е? Добре. Много ароматен. Браво. Отдалече се усеща. Сега това ще го махнем и трябва да сложим ориза отделно да го запържим. Ами ние сме приготвили една тенджера, ако искаш там да прехвърлим така наречения Да. дроп с лападеца Така. и Я да пресния го лук. прехвърлиш, че аз съм много сръчна да не ти Какво? така съсипем по зуба. Няма, тя издържа. Е направена за тежки така. случаи. Ето, в същия ли тиган? В същията, то се пържи в То си същия. едно и също. Се в коремчето ще иде на Малко, агнето. малко масълце Масълце, добре. и олио малко и слагаме да пържиме. Лук изпържихме, сега само оризец. Колко рис? Той е около 500. Значи той трябва да стане стъклен. И го слагаме тук при дроба? При дробинето? При дроба и после се пълни агънцето. А водичка към ориза? Водичка, това е половин Кило ориз? кило ориз. Еко да е, понеже ние, когато готвиме, слагаме 1:3. Да. Ама тук това се задушава в самото агне. Значи не се слага водичка. Не, слагаме малко да омекне оризеца и тогава пълним. Аз питам за зрителите, които примерно ще се престрашат да си направят пълнено агънце, колко е водата към това количество ориз, за да умекне? Може би 500 мл. 500-600. Едно към едно, нали? Едно към едно, да. Мисля, че вече и ориза е готов. Сега малко черен пипер. Така. Джоджан сложихме там достатъчно. аз сложих Малко доста. солчица. Малко червен пипер. И сме готови. Да го избъркваме всичкото и даваме агнето да го пълним. Че вече сме нетърпеливи. Да, и дървата изгоряха. Така че размесваме всичко и това е плотката, видяхте. Дали ще може да се събере тук? Да, Ако може гаранция, да се събере, да. давай Ето. да го избъркам. А защо в тигана? Ако искаш, по-лесно да ни е запълненето. Да, наистина, как Да, се сетих. Сериозно е агънцето. Хубаво. Да го направиме вкусно. Това е най-важното. И понеже е домашно, и сега солчица малко, масълце, Какво правиш с ножа? Джобче? джобче и пъхаме солчица, за да се вкуси месото, за да не е безсолно. Тук можеш ли в тази част да покажеш Може и как от тук става? сега ще... Да видим. Ето и масълце в същия джоб пъхаме. Отблизо. Така.
Това Сега. е много интересна хитринка. Ето, аз ще ти придържам. Така, хващаме сега и от тук. Ето, правиме джоба. Слагаме солчицата. Колко джоба ще правим? Колко си прецениме. Това няма определено. Със сигурност е по по-плътните части, там където има повече месо. За да е по-вкусно месцето, защото агънцето не е много тлъстечко и това му придава масълцето и аромат, и вкус, и така. Докато правиш джобчетата, въпросът с тези пръчки. Сигурно са важни, не са забравени от миналия Велик ден. Тези пръчки ги слагаме отдоле на тавата, намокрени. Слагаме си, за да легне агънцето на тези пръчки. Ако легне директно на тавата, се залепва. И става като варено. А така си се пече. И отдолу. И отдолу, да. От какъв материал са пръчките? От лозови. Само лоза. Само лоза. Поне половин-един час да кисне във вода, за да не се запали. Да не се запалят след това, да. Това е много важно да това знаем. е. И започваме вече пълненето. И след като направиме това нещо, взимаме солчица, отвътре също слагаме сол. Така, малко масълце да намажеме. Добре, екстра става. Да. Така. И след това пълниме сега. Айде сега, помагай. Хайде сега и аз да помагам. Оп. Готов. Сипваме малко вода, за да събереме това, което е останало и слагаме към друба. Разбъркваме и вече сме готови да зашиваме. Има ли значение конеца? И ние по принцип гледаме да е по-здрав, защото даже и той е много голем. Така, може да го сложим отвън. Да, по-здравичко. Морски възел ли? Какво ще правиш сега? По-нашинско. Рилски. Така, по-смочевски. Смочевски. Така. И сега ще покажем какво се прави с крачетата. Не случайно и едното краче, както и плешката, сме срязали частично. Има значение това за изпичането на агнето. Добре, тая иска да влезе. Да, нахална лозичка. И на нея се яде агнешко. Важното е да ни развали настроението. Така. Отзад опашката сме я свили. Пъкнали сме я вътре. Ето, вече приключихме. Сега последното възълче се прави. Да го дръпнем така конеца. Оставаме по-дълъг. Да не го... така. Защото той може да прегори после. До тук с шиенето. Да. Сега вече трябва да го приготвиме. Главичката по-късно ще сложим, когато... Отстрани. Да, за да не ни пречи сега на оформянето. Ако се сетните, така да си се... Да цепнем коста ли? Така, тук и да го само леко, като да се насам. Така, добре ли? Че не виждам точно от този ъгъл, къде е хрущяла, който да резна. Нищо, дай да го насам, да го сгънем малко. Добре. И сега тук при джуланчето трябва да поставим крачето, не така? Да. Тоест, то си е краче, макар и предно. Сега, това тук... Има дупчица. Връщаме назад. И натискаме хубаво вътре, за да не се свива. Така. Тук слагаме сега шията, и оттам главичката. Не е ли по-добре отпред главичката? Може и тук да се сложи. Отзад да я сложим, и не е много. Не, където има место там. Където има, да, всъщност. Без значение. Сега да намажеме малко така. С солчица. И? Мажеме с масълцето.
И сега преценяваме колко да сложиме вода. Литър и половина, литър. Примерно вода. И трябва да сложиме вече отгоре булото. Айде на помощ. Хубаво е да се накисне в хладка вода, за да бъде по-разтегливо, нали така? Или добре. не? Добре. Що Добре, добре няма тогава да го накисваме. Тук сега сложиме на агнето, на главичката, ама тия тук няма да ни стигне. Маничко е на шията. Малко така. Така. И сега от нас до тук. Водичката слагаме и после ще сложим отгоре фолио. Добре. Слагам водичка. Ама сложи. Ще сложи. Много ми са масло ръцете. Така, който слага масло, има масло. И слагаме фолио. Значи на времето нямаше фолио. И ние, нашите деди, бащи, отчували кафяви от захарта топът във водата с солена вода, седи. Хубаво да се напой с сол, за да не прегаря и слагахме отгоре. Ама сега станахме по-модерни вече и айде фолио, по-удобно. С тези кафявите чувалите, чувалите, брашно, захар, дето беха, от тех. И с вода и сол. И солена, водата много солена, за да се сложи отгоре и да не прегари. Това беше... Ще потърся едно чувалче за следващия Великден. Даже и аз се чудех дали да направиме, трябваше да покажем. Чакаме и яд. Добре, ще се справим и така. Аз освен да ида да подготвя жърта. Разръчкай там жърта, приготви, за да може да ни е готово. Тук сме вече готови, сега зависи... Доста е горещо. За това се пали. Така трябва да излезат. Да. Нали? Така ми казаха местните. Айде, ние сме яки българки тук. Превариме. Така. Критичен момент. Сега. Пъхаме. И постепенно дигаш сега. Това се иска от нас. От тук натам... Сашко... Сега остава само да се сложи капак и да се запечати, нали така? Мисля, че до тук сме... Добре. Капак да затворим. Ще я затвориме. Великденско агне. Необходими продукти. 1 агне. Около 30 до 35 кг. Агнешко було. За плънката. Агнешки дреболии, 500 г ориз, 30-40 стръка пресен лук, 30 листа лапът, около 2-3 връзки, 200 мл олио, 125 г краве масло, 2-3 чайни лъжици сух джоджен, сол на вкус, черен и червен пипер на вкус. Начин на приготвяне. Попарваме предварително дреболиите за около 15-20 минути. В силно сгорещени олио и масло слагаме дреболиите, нарязания пресен лук. Разбъркваме непрекъснато, добавяме и наситнения лапът. Поръсваме с щипка сол и сух джоджен. Прехвърляме сместа в тенджерка. В същия тиган запържваме 30-40 г масло. Прибавяме ориза, наливаме около 500 мл вода. Запържваме, докато оризът стане стъклен и поеме течността. Поръсваме с черен пипер, сол и червен пипер. Разбъркваме. Прибавяме агнешките дреболии. Смесваме добре всички съставки. С нож правим прорези в агнето, които пълним с сол и масло. Посоляваме цялото агне отвътре и отвън, намазваме го с масло. Изсипваме плънката, наливаме малко вода, разбъркваме. Зашиваме агнето с конец. Поръсваме с червен пипер, нанасяме равномерно. На дъното на тава за печене поставяме намокрени лозови пръчки. Разстиламе ги, за да оформят решетка. Поставяме агнето върху тях, завиваме го в булото, наливаме литър и половина вода. Покриваме с фолио за печене. Печем до готовност. Хайде сега, Иване, да видим какво сме направили. Цяла нощ се пече агнето, дали се изпекло. Дали може да го консумирам. Цяла нощ, наистина. Трябва да се чака. Цяла нощ, за да стане хубаво. Да. И още има
топлина в пещта. О, чудесно! Айде, сега ще си Така. го гуша. Ти сама? Да, самичка. Айде да видим каква е работата тук сега. Изпечена. Печена ли? Охо, чудесно! Мали, каква вкусотия се носи, какъв аромат. Кой ли го е наготвил? Мале, колко е хубава. Ето така трябва да изглежда. Красота! Да. Ами, ще се разделим. Поне вкуси да видиш какво е. Добре. Да ще кажеш си хубаво ли или не? вкусна, както казваш ти, малко от кочката. И ти опитай. Точно толкова изпечено го харесвам. Браво. Много Справили хубаво. сме се. Чудесно. Ами, пожелавам на всички да изкараме много добре вечерта в очакване на Велик ден. Ние вече ще започнем с веселбата. Има още малко до този тържествен миг. Ще се разделим с танци от местната група. Благодаря за посещението и за уважението, което направихте на нашето село. Благодаря ви.